групата след около 10 години, как да го кажа, то не е почивка. Културен отдих. Да, се събра отново. И в момента пишеме наши неща, има проект да ги запишеме, работиме по клубови София и така трябва да се очаква нов продукт от групата Bad City в скоро време. Е старата музика. Прекрасната музика, блус, рок, това е което ни харесва, това правим. Това е, музиката според мен няма различни видове, или е хубаво, или е лошо. Това е. Някои от тези музиканти, които са наши приятели, присъстваха тук, немили не драги сред тълпата, без никой да знае кои са тези хора, които са направили много за музиката в този град. И не само в този град. Да не казвам имена, групи, които са свирили още на първите китаряди. И сега трябваше да бъдат тук. Поне тези, които могат, които са в България и които са живи. Аз не мога да изброя всички, наистина, защото те са много. И затова споменах само малка част. Не искам да се обида другите, които, нали, да са живи и здрави, защото и много хора ни напуснаха от това поколение тяхното. Така че за мен беше важно да го спомена това. Не само за мен и за моите колеги. В крайна сметка хората се радваха, защото е хубаво събитието. В крайна сметка е хубаво да се свири.